Хайде, хайде! Ей, Уил! Случайно да ми носиш наем? Дай ми още малко време. Изхранвам 100 гърла, не ми е нужно още едно. Здрасти, Уил! Здрасти, Уил! Привет! Здрасти, Уил! Как си? Това е Уил! Ето го! Уил, здрасти, Уил! Това са много деца. На мен ли го казваш? От студиото създало Спайдърмен в Спайди вселената. Аз съм Уил Харис. Ей, гледай къде ходиш! Цял живот съм мечтал да играя професионален ревбол. Като моя идол, Джет Филмор. Най-великият играч. Нещо се самозабравяш. Най-свирепите зверове се сблъскват на най-опасния стадион. Пусни му кръв! О, не! Хайде, Оливия! О, знаеш ли, тук ми е добре, като у дома е. И продуцента Стеф Къри. Има само един проблем. Аз съм дребосък сред великани. Мой ред е... Козел! Козел? Козел! Какви са правилата? Хайде на вас! Не си малък Трябва ми само един шанс. за големи мечти. Да покажа на света, че това хлапе има хъс. Хайде да го чуем. Ба. С емоция! Ба. Козите сте странни. Хареса ми. Шампион по природа. Това са оригинални филморки. Обикновено вървят за 6, но аз ще ти ги дам за 5. Идеално състояние. Стегнати връзки. Спаренко. Гадо! 13 февруари само в кината.